Днес се намираме на едно магично място. Имаме си рекичка, птички, слънчицето грее, въздуха е невероятен. И в последния ден на юни, нека да изпратиме този прекрасен месец, за да посрещнем следващия юли месец. И нека сега да си направим една медитация, потвърждения, утвърждения, кой както желая да ги нарече. Стига да ви харесват, да вибрират на вашата честота и разбира се с намерение да се освободим от всичко старо, всичко, което не ни е нужно, стари програми и да призовеме в живота си в юли месец благословения във всяка сфера на живота ни. И сега затворете очи, поемете дълбоко въздух, още веднъж, слушайте шумоленето на поточето на рекичката, птичките, отпуснете се, отпуснете. Нищо не ви интересува. Вие сте тук и сега, сред природата, сред тази прекрасна природа. И сега започнете да казвате след мен на ум или на глас. Освобождавам се от всичко, което не ми е нужно и което не работи вече за мен. Освобождавам се от всички негативни стари програми, страх, вина, срам, гняв, ревност, злост, злоба, болка, непримиримост, несигурност, неувереност. Всичко, което ми пречи да вървя напред. Пускам го да върви в тази вода, в този поток и да се превърне в светлина. Да отиде в Вселената там, където му е мястото. Пускам го с любов и благодарност и приемам любовта, спокойствието, смирението, увереността. Здравето, изобилието във всяка сфера на моя живот. Парични потоци идват от знайни и незнайни места. Готова съм да приема всичко това.
позволявам си, приемам го. Приемам всички благословия, които идват от Вселената за мен. С любов и благодарност. Тук можете да продължите да наричате това, което искате да бъде, това, което искате да ви се случи. Докато гледате водата, докато слушате този прекрасен звук, вие можете да си представяте, реално да си представите какво искате да се случи. Как ще изглежда, къде ще се намира, всичко, което искате да бъде. Поставяте намерението, позволявате си и приемате с любов и благодарност. Сега ще оставя видеото да работи, за да можете да продължавате да слушате без моя глас и да продължите тази прекрасна медитация, своите наричания и утвърждения. Благодаря ви, че бяхте с Violet Magic Mystic.